защо камерата ми спряна. Този е по-добър. Можахте да видите удара. Беше уникален. Така, откачихме го. Ето го. Бутата. Пускаме го. Пожулко здраво да си ходи. О, точно тук бе. Кучка. Чакай, моля те. Много си кучка. Смятай такъв бързеш такъв удари. Доста голяма буца. Ударих. Поспа. Здравейте, приятелчета! Отново съм на реката. Часът е 10 часа преди обед. Дойдох да направя един кратък риболов на спининг за кефалчета. Ще почваме да похвърляме сега и да видим какво ще удари. Останете с видеото и ако ви харесва, ударете един палец, се абонирайте. Много ще съм ви благодарен. Айде, приятно гледане. Гъбки. Гъбки, ама като да не ги разбирам, по-добре да не ги барам. Вчера валя и взеха да излизат гъбките. Чуда се откъде да вляза сега към реката. Тук дойдох на едно ново място за мене. До сега не съм бил тук, а е много близо до Сливен, до квартал Речица. Всички казват, че тук няма риба и затова не съм пробвал. Обаче днеска не ми се пътуваше и реших да пробвам. Тук е доста добро местенце, ми се струва. Плитко е. Се чуда клатъшка ли да сложа или някой плитко газещ воблер. Ще пробваме на воблер. Те, понеже ги обичам воблерите повече от клатъшките. Така, чакай да видим сега. Кой плитко газещ? Имам плитко газещи. Да видим, че CC28. Напоследък много го хвалят. Аз още нямам риба на него. Обаче съм ловил само един път. Не съм му дал шанс. Ето сега ще му дам шанс днеска да видим. Уникален цвят е. Браво на Fishing Zone. Момчетата действат здраво. Така, на върха им се беше заплето. Отплетахме и първи кастинг. Там искам да го пусна по течението надолу на задържане. Бавничко
Самото течение го кара да играе достатъчно. Няма нужда от бързо въртене. Там го пуснах сега към клоните. Да видим нещо дали ще изскочи. Няма. Нагоре по течението да видим. Там искам да го пусна на другия ръкав. Надолу по течението да видим. Там как ще е. Няма много хубава игра. Много бързо течението за този воблер ми се струва. Ако фаним рибка, ще снимам първата рибка. Удари. Малко кефалче. Ето го. Дробосечка, но рибка. Чакай, приятеля. Пускаме те. Бегай да играеш. И продължаваме да фърлим. Още едно кефалче, малко. Дървосечка. Дребна. Маля как е налапа от тройката. Но пък лесно се откачи. Айде. Двечки за 5 минутки. Дребни рибки. Кеф. Маля, страхотен удар имах. Обаче се откачи.
Чай да не изключвам камерата, да ви удари пак, може би. Нещо много хубаво дръпна направо. Няма сега. Закачих някакъв клон. Оставя камерата се, такива работи се случват. Не знам защо. Мазала. Винаги като не работи камерата, тогава ще ме удари. Почукват древничките. Има древнички там. Почукват. Ето го. Пак е дървесък. Цвета. Фана рибки. Доволен съм. Пак се заплети на върха. Мазала. Оп, удар. Пак дървосъци. Явно.
Обаче тук в течението няма риби. И там като хвърлям между двете течения, защото там има още едно. Между двете течения там ми удрят дръвосъците. Опа! Още едно кефалче. Пак е дръвосък. Яко. Налапал 3 жила на тройката. Но лесно се откачат пък. И още едно. Малко по-едричко от другите. И по-добре е налапало. Естествено. Вътре. Куката. Хайде, бягай. Много ме дразни. На този воблер едното жило постоянно му се забива тук в дупито и променя цялата игра на воблера и се трябва да го откачам. Дупито му се разбило вече. Даже съм виждал мемета с памперс. Вече. Той му е минуса на воблерчето, иначе е много добро. Кове ги здраво. Продължаваме. Следващият кефалек. Вече изтървах. Винаги оставя камерата, нещо се случва. Абе, какво става? То се е заплело. Мамка ти. Опс, цензура. Това дървосъпък буквално удари тук в краката ми. Право го видях как гони. Паузирах и на паузата бум! Дръвосъчко. И той гладен. Чакай, че му разбихме устата. Право му скъсахме устата. Опува. Милички. Бебешок. Смених мястото, че попаднах в една тиня там. Няма излизане. И там на всяко фърляне ми удря, обаче не може да се закачат. Някой дръвосъц гони. Дръвосък. Пълно с дръвосъци тук. На всяко фърляне удря, още на цопването. Обаче не се закачат.
Гонят. Дребни, аз ги виждам. Тръбосъчета. Ето, фанако, дребничко, пак. Чакай бе, чакай. Сега ще откача. Мале, как налапал пак. Стой мирен де. Едната да откачим. Другите те. Айде. Ето го. Бягай. Дръвсъчета. Пълно тук е дръвсъчета. Направо виждам как по 2-3 гонат воблерчето. Надолу по течението. Искам да го пусна надолу по течението да видим там кой ще удари. И дали изобщо ще удари нещо. Много бавна проводка. Трябва, иначе се обръща. Няма.
Не изплува отгоре. Не може по течението да върви добре. Мога да пусна друг воля, да го пусна надолу, но не ми се занимава. Сега ще дадем шанс на това цеце днеска. Защо камерата ми спря? Този е по-добър. Не можахте да видите удара. Беше уникален. Добър. Ева тук. Мале. Чай да развалим кепчето. Ева тук. Буца. Много добра буца. Чакай да го откачим. Знае се, че е там фърля. Е там под върбата. Ще има нещо. И бум, буца. Буцан. Мама мия, буцане. Така, откачихме го. Ето го, буцата. Пускаме го по-живо, по-здраво да си ходи. Между краката ми мина. Айде, буца. Чао. Много яко. Next. С фърлянето пак на същото място. Е там под върбата и ме удари. Обаче не можа да се закачи. Я да видим сега. Оп. Ето, мале, пак се откачи. Айде де. Оп, ето го. Фанак. Айде. Ела тук, ела. Не. Чакай. Качвам те. Стига си обяснял. Мале, как е налапал този. Чакай да видя къде е куката. Айде, ето го. Бягай. Бягай там под върбата пак. Колко ли парчета ще извадим от там. По-хубав размер са вече. Скривалището им намерях. Я да видим. Пак там. Оп, гони един. Ей, върна се. Тук като влезе в слънцето и се връщат. Виждат ли ме, не знам. Оп, ето го. Ех, откачи се. Мама ти да ева, що ти се откачат, бе?
Този път малко по-към течението хвърлях. Бас, как се откачате, мамо му не. Ке хубаво удари. Едри кефали. Аз ги набодах, те спряха да кълват сега. Няма. Малко му там на всяко фален удар, мамо става, не може да се качат. И си хубави кефали. Още цопването и удря. Не може да го оцели ли? Какво се случва, не знам. Опе, уре. Пак! Матко, какъв удар прави още цопването и не може да се закачи. Не знам дали се видя на камерата. Премести го за там тя, от другата страна на течението. О, там нагоре скочи нещо голямо. Малко. Сякаш атака на сом. Така прозвуча. Айде де. Преди малко удари го още цопването, не можа, после го подгони, пак го удари и пак не можа да закачи. Кой той? Айде, излага го. Ева така, приятелче. Излъг ли та? Най-накрая. Ще ми цопваш, ще ми такуваш. Айде, бягай. Хубавец. Я да видим. Още един. Ще можем да излъжем. Малко се преместих 2-3 крачки по-нагоре и веднага удари. Малко по-нагоре са отишли. И аз ги следвам. Няма. Към нагоре един бръмбазък. Удари. Ела тук. Чакай. Тук. Айде, приятелю. Дай да скачиш. Я да видим още един. Ще има ли там? Оп, малка му. Фана се.
Мислех, че само удар и не можа да го фана. Обаче го фанах. О, точно тук, бе. Штучка. Ела тук. Чакай. Чакай, моля те. Не дей, ще скъсаш. Да извада грипера. Ариде. Мамка ти грипер. Опа. Имаме си штучка. Смятай, тук бързеш, тук удари. Ето. Красавица. Цецето 28. Много красива. Манинка. Писалка. Айде. Да я пускаме. Бягай да пораснеш. Голяма штука. За какво фърлям, тук удря. Но някой път е така. Спининг риболова. Добре, че не ми прегриза флората, само на куката се закачи. Я да видим пак. Тя заплетена на върха, бе. Мамайте. Така, отплетахме я. Айде, следващ кастинг. Штучка на удари. Ти представяш ли си там? Тук в този бърза е, братче. Няма. Опа, бъмнах още един. Кефалче малко. Мировей. Приятелче. И сега ще ти откачим. Е, там под дърветата. Я да видим ли още. Няма. Нагоре по течението. Да видим има ли. Към средата е по-приток. Се преместя към средата на реката и ще фърлям към брега, към дърветата и там е по-дълбоко. Много шум дигнах. Тук това е бързи. Але, доста голяма буца ударих този път. Не е доста. Не е много голяма. Заради течението. Така се усеща. Тъй. Не заварим кепа. Това, приятели.
Опа, вътре. Мале, той е налапал пак целият воблер. Как се хлъзга. Откачим го. Не е много голям. Тук. Хубав кефал. Айде. Бягай. Приятелю буца. Охо. Още едно. Гумнахме. Дръбосък. Дръбосичко. Ела тук. Бягай. Дупито му е за памперс вече. Я да видим. Още един ще има ли? Няма. Мале една кучка с малки кученца се спусна отгоре ми. Маниките искат да се играем. Ма тя направо пуска да хапи. Мама и да ева. Там бая голяма. Се връщам, не мога да продължа. Натакувам. Значи, малките много сладки. Малките много сладички искат да си играят, ама тъс ги защитаваш много хапи. Леш, сега ще вляза в ръката и от другата страна ще мина пак. Айде, още един брамбазък. Ела тук. Чакай. Чакай, че как си налапал. Не знам как ще я извадим. Той като тегното го откачих. Може ли? Браво, откачи се. Айде, бягай. Съм застанал на една скала. И фърнам. Ей там. Хоп. И? Видяхте ли какъв удар? Обаче беше мъничък. Не можа да се закачи. Удрът яко. Пълно там с брамбазъци. Не виждам ги. Си правиш кефа с тях. Брамбазък до брамбазък. Оп.
Още едно. Ото и дърпа. Дърпа, добре. Добре. Какво си ти? Ела. Кефалче. Малко по-добро. Не мърдай. Сега, приятелю. Много добре дърпаш. Браво, борбен си. Малко по-голям си. Харесва. Чакай, бе. Чакай ми, приятел. Откачам те. Мешавай. Айде. Бягай. Да станеш 50 санта. 60. Това каза телефона. Бати, якото вирче тук. Долу има още. Те фалюги. Видяхте ли какво се случи? Веднага такова въблера, обаче не може да го оцеля. Хем не бързам и тръгвам да върта, обирам и тогава бавничко. Айде, какво става? Спряха нещо кълът. Айде там другата страна. Няма. Още един хубав удар. Кефалче. Просто мисля, че штука, бе. Те удари, бати. Кефала. Момичък. О, той хапа нещо тук. Нички. Бахти, удара къде направи. Този древен кефал. Това помисля, че е штука. Макар че штуката видяхте преди малко. Как леко удря. Помислих, че изтървах. Усетях удара, но не дърпа изобщо. И чака взе да навивам. Се усети, че има риба. Гледам малко штука.
Имаше пак удар на бръмбазък. Пак му се заби в газа. Българът тук е. Уф, мале. Как удари. Защо не се закачат? Не мога да го цели, дребно ли? Пък усещам, че дърпа. Няма ли някой дървосък? Тръгвам по-нагоре. Още едно кефалче, това много дребничко. Откачи се. Браво. Да не си играя да го откачам. Оп, още едно. Да. Ела. Полека, полека. Малко по-голямо от предното. Той вече налапал сериозно. Ще иска клакер. Айде. Готово. Откачи се. Това се заплел. Сега да го правя. Дарих още едно. Мъничко. Айде, откачи се. Ще да се откача. Ще играе клакера. Бегай.
тръбосъч ми удари в краката и тук отпреди. Так му дигах волбера. Айде, брамбасък. Бягай. Още един брамбазък тук в краката ми удари. Точно преди да извада въгледа. Удрят маничките. Един приятел ме следва тук постоянно. Приятел! Седна сега. Седи и ме гледа. Как хващам. Само да не дойде майка му пак, че мазал. Хайде. Хайде, приятел. Хайде. Приятел. Арате. Целия си в кърлежи и бълки, бе. Приятелю. Дивак. Хайде. Диваче. Че нямам още зярене да му дам. Те са много, тук 5-6 манинки и на голяма кучка майка им. Дано не я срещам сега на връщане. Ще си еба мишка охото. Пак имах среща с майката, но избягах. Малките върват след мене. Мушмуроци. Какви са хубави. Добра работа. Влязох в реката и я заобиколих. Добре, тия с малките му намериха чак тук до колата. Бранатко километри вървях и се плували, гледай, целите мокри. Плували са след мене да мога, аз ще прекусих реката, да мога да мина от другата страна, където ми колата. И те чак тук му намериха. Докато оправям багажа, върят се работи. Чакай. Виж какво му направи целия, ма намокри. Фърлят ми за отгоре, карабът, мушмуроци. Нямам какво да ви дам да папате миличките ми тия. Така, драги зрители, мисля да приключвам този риболов. Получи се много добре. Обаче имам работа и трябва да отивам да я върша. И ще приключвам. Стига толкова за днес, като и ми писна да обикалям по рекичката. Остана бе, приятел. Да се видя приятела тук. Ние сега се запознахме, между другото. Те първо ще станем приятели. И така. Чао. Насука на всички. И до нови срещи.